Приключи ли? Да, така. Чучо? Здравейте и добре дошли в моето шоу. Все още трябва да имам планове, за да правим втори епизод, но вече снимаме. И той е такова. Чучо, защо снимаме тук? Защото сменяме място, където снимаме новото ми предаване. Да, ми тогава защо е тъмно? Не сте светнали лампата. И вие глупчости ли сте? Добре, ще го включа. Ще включим лампата. Така е по-добре. Така е до толкова. Какво мислиш, че ще правим, чак? Ще си говорим за моята работа. Така да е. През нощта ловя мишки. Не се шегувам. То си е истина. То си е истина и не е измислица. През нощта, когато вие спите, аз ловя мишки и ги изяждам. Това ми е работата. Всички котки правят така. Така че, може би темата ще се нарича как котките се ловят мишки. Тоест, как котките ловят мишки. То е природно явление, че котките са домашни, като мен. И те гонят мишки и плъхове и разни гадини. Но някои котки могат да хващат насекоми. Поне други всички го знаят. И е природно явление, но всички котки са такива. Точно говори не бивайте. Ти глупав ли си, бе? Това е истина. Чък обяснява... Чък е котка и обяснява всичко, което котките. То може да е заради мишките. Да, то е за мишките, но е за друго. Това е... И то... Котките могат... Спести си времето, Чък. После ще продължим с твоята тема за котките и мишките. И кучетата. Няма да говорим за кучета. Той лично не мога да го говори на предаването. Тоест в предаването. Добре, сега да продължим с... Вие знаете, че след броени дни финалът на европейското, на УЕФА Евро 2016 ще пристигне. И е в разгара си. То почти е в разгара си. И сега може да отидем да видим резултатите от мачовете. И поне да продължим да видим. Сега отиваме. Днес, във времето ни рубрика Европейско на Ренево, ще видим какви мачове са изиграни преди финала. И преди полуфиналите и на финалите. Първият матч беше Франция и Румъния, който спечели бяха 2-1. Албания и Швейцария е втория матч, който Швейцария спечели с 0-1. И поне нататък на всичките матчовете има такива резултати. Но най-интересното е на матча на 17 юни 2016, че Испания би Турция с 3-0. И същото се случи с този матч на Белгия и Република Ирландия, който се случи на 18 юни 2016 в 15 часа. И същия резултат както с Испания и Турция. И Исландия и Австрия са на 2-1. То също е с първия матч и с другите поне. И руна на 16 ще видим, че Швейцария и Полша са наравни. Което значи, че може да има наказание. Толкова много. Че те има тъчли
И Хърватия и за Хърватия и Португалия 0-1. Значи Хърватия са най-добрите, че капитанът Португалия е Кристиано Роналдо. 7. Да видим този матч. Англия срещу Исландия 1-2. И тези там, които са поставени футболна топка, май са капитаните на една от блогите. Така да е. И днес на 7 юли, на 50-тия матч ще бъде Германия и Франция. След като Франция спечели един от четвъртфиналите с 5-2 между Франция и Исландия. Фокусира камерата. Ето. И финалът ще бъде с Португалия, но ще видим дали Германия или Франция могат да победят в 50-тия матч и чак до финала, който ще се случи на 10 юли. На 10 юли. В 21 часа. И тук пише в Википедията, че тук пише, че ако Германия отива чак до финала, това право ще бъде предадено към Португалия, който е първият отбор, за да потвърди на финалите. Както Германия вече се квалифицира за победата на световното турне на 2014. И победителите могат да имат право да участват в другата година до годишният матч в Русия, който е на FIFA 2017 Купата на конфедерациите в Русия. То си същото. И така да е. И сега ще отидем в преглед на печата. И после ще се върнем към чек, за да продължи с темата на котките и мишките. И ето с... чакай. И ето ни тук с преглед на печата. Първо ще видим някои печати за Русе и какво става и какво е опасно. После ще видим новините на UEFA Евро 2016. Що наближава финала. Тук вижте. Автобус пътници лети с 130 км в час в Русе. Айде бе. Той съобщи зрител на Българската национална телевизия. Спонсор? Не е спонсор. Айде бе. И сега ще видим видеото. Сега. Автобус с турска регистрация, пълен с пътници, се движи с 130 км в час в Русе. Случката се разигра в края на миналата седмица. Свидетел е наш зрител, който ни изпрати видеото, в което заснема нарушителя. Кой и как контролира чуждестранните превозни средства? Нашият зрител едва догонил автобуса, за да измери скоростта му. Професионални шофьори споделят, че такова каране се среща често. Може да е бил пиян или ненормален. Иван Илиев е шофьор на пътнически микробус по линията Русе-Бяла. Той е водачът на автобуса, който в края на 2006 година падна от моста над река Янтра край Бяла. Тогава загинаха 19 души. Ние тази сутрин чукам спирачки, за да може той, който се преварва на срещата, бягам отдясно, за да мога да не се ударим челно. Пътниците по автобусните линии са и свидетели, а понякога и жертви на подобно шофиране.
Всеки преди да седне зад волана трябва да е внимателен, да е отпочинал и да се грижи както за себе си, така и за останалите. От Пътна полиция и автомобилна администрация в Русе обясниха, че всички водачи подлежат на проверка, независимо дали са българи или чужденци. Санкцията за превишена скорост в населено място е между 20 и над 350 лева. Подобно нарушение обаче може да се констатира само чрез техническо средство и мобилна или стационарна камера. Боже мой. И дори онзи шофьор във видеото, май сякаш звучеше, че имаше руски акцент. Не се обичам. Не, то не е си така. То май е страшно, а. И така да е. Сега да преминем към следващата статия за UEFA Euro 2016. Всъщност единствено. Сори, аз се обърках. И сега се върнахме на преглед печата и този път ще разгледаме статии за европейското на 2016. Защото наближава финала на 10 юли. Вижте това видео. Исландия сензационно изхвърли Англия. Това е невъзможно дали сензационно изхвърли. И стига бе, това е видео заради публичната потия. Все едно. Особено. Така да е. Англия и Исландия 1 на 2. Толкова е странно, защото е вярно. И сега да минаваме към следващото. Да видим някои преди седмица. Ни преди седмица са споснати. И да видим тази. Италия постави на колене шампиона Испания. Стига бе, човек. Как е възможно? Пак махното видео. Все едно не е важно. Ама иначе то си е някак нещо си, че пак се случи. Испания отвя същата съперница. Именно преди 4 години за включителната среща на предното Евро, но днес Италия взе сладък реванш. Това бе матч номер 35 между двата отбора. Сега те си бяха разменени по 100 победи, а равенството бяха 14. Това бе четвъртата среща между двата тима в последните 3 европейски първенства и общо 6 турнири на съветници. Айде бе, стига. Мондиал нещо. И последното е, че преди 6 часа е поснато, че Кристиано Роналдо и Нани пратиха Португалия на финала. Луиш Нани. То се изпълнени. Снимка на тези хора. Може би Кристиано Роналдо. Неговото мобилитетско. А този там е Луиш Нани. Този там черни с тази прическа. Така да е. И това беше преглед на печата. Ще разгледаме от вебсайта на вестникото. Купете го с удоволствие. Иначе ще ви шегичка, не ви карам на сила. Не съм и не рекламирам вестника при предаване. Така да е. И сега се връщаме обратно към нашия водещ Чък, който ще продължи с темата за котките и мишките. Чъкчу. Да бъде чу отново. И сега ще продължа с темата с котките и мишките. Така, както обясних преди в началото на епизода, котките гонят мишките. Това е природно явление и е вярно. Така да е. Колко котки трябват за да гонят мишките?
една единствена мишка. А по колко мишки трябва да бъдат гонени котките? Такава безмислица говориш, че главата ми се обърка. Все едно. Продължи. И котките. И то аз знам, че котките са домашни, както и аз съм домашен, но по свои собствени причини. Аз съм като другите. Поне се разхождам поне понякога се разхождам из къщите и гоня мишките и ги хващам и ги изяждам. И понякога хващам плъхове. Поне намирате, че дъха ми мирише на плъх, защото ядох един. Не. Чучо? Да. Ти чува ли си за такъв анимационен филм на име Том и Джери? Поне аз съм чул за тая анимация. Котката се мъчи да хване мишката. На много време то си е хубаво с такива спин-оф медии, с TV предавания, комикси, филмчета и каквото и да е. И пълнометражни и късометражни филмчета. Да, то така си е. И поне си е вярно, то си е вярно. Да. И това... Така да е, това беше темата с котката и мишката. И сега трябва да се поспя, защото искам да свършите с епизода. Добра идея. Добре. Напомня на същата сцена, ще свършим епизода. Чук, трябва да свършим епизода. Чук. Добре. Това беше всичко за днес, защото трябва да свършим епизода, защото искам да спа. Искам да си подремна малко. Да, ще го оставим на време. Това беше шоуто на Чоколката. Ще се видим в следващия епизод. И до нови срещи. Чао. Ви достига до вас благодарение на месечния вестник, който излиза за всеки ден ден. Или поне всеки ден, не знам. Вестник 7 дни спорт. Всичко за спорта на едно място. То не беше слагано, нали? Добре, ще свършим епизода. Вижте.